Бойкот на западните хипермаркети в България. Бойкот на западните хипермаркети в България. Бойкот. Бойкот на западните хипермаркети в България. Скъпи приятели, уважаеми зрители, революционери и ултраглобалисти, джендър комунисти, които са против това, което правим. Никога не влизате в големите вериги за храна. Там само отроват, защото всичко е от храна пълна с скакалци, боболечки и всяка вид отрови. Тия, които знаят, ще ми изпратят. Аз съм си намерил откъде да купувам. От тайно място храна истинска. Затова на 55 години дигам по 100 кила с гегата. А вие сте умрели хейвове и ще продължават така, докато ходите в Кауфланд. Бойкот на западните хипермаркети в България.